Аз съм Лед Христов, дойдох от Варна, за да си говорим за перформанс тестинг. Така, надявам се, сте си взели кафето. Започваме сега. Малко за мен. Тествам софтуера и себе си от достатъчно дълго време, за да знам, че няма неразрушими неща, включително и себе си. В свободното време обичам да се разхождам с клинче. И да, както казаха момчета, миналата седмица успях да осъществя една от двете мечти за годината, втората се осъществява в момента, да направя 500 км на колелото. Походката в момента симулирам нормално ходене. Така. Така изглеждам. Като тренирам, фен съм на черния хумор, на меметата и на бирата. Моля, не се обиждайте от моя хумор. Блогвам, имам си собствен блог, в който пиша основно глупости, но понякога пише и за нещата, с които се занимавам, за QA, лекцията плюс допълнителни материали, за които спомня след малко, ще бъдат в блога, само че след няколко седмици, след като се възстанови походката. Така, искам да кажа, още от началото, както имам спомена, че някои неща те просто няма как да ги преведем, защото звучат тъпо. Така че ще ги карам на английски. И така, работя в варненски офис на Немечек. Защо? Защото са пичове. И така, моята история с перформанс тестинга всъщност е тъжна, както на повечето хора, които занимавали с перформанс тестинг и с QA като цяло. Не виждам кое е смешното, но както... Изпълнен със страдание и с болка. Моята история започна, както е започнала историята на повечето от вас като професионалисти, с въпроса, абе, какво ще стане ако... И следва експлозия някаква. Работихме по един проект, който тогавашната компания, в която работих, вярваха, че стане доста популярен, много популярен. И тествахме и се сетих и казах, абе, какво ще стане ако влязват някои човека повече? От аз тествам на един юзър, локално. И нормално, нещата вървят повече добре. Накарах всички 5 девелопера, с които работя, да се закача за моята машина и да рефрешат като са към аз. Не ми смейте, беше отдавна. И всичко работеше перфектно. Исках обаче сега, едва ли съм такъв гений, сигурно някой се сетил да направи някакъв тул, нещо, да я знам, ще пробвам. Потърсих, оказа се, че има доста тулове. Пуснах, написах набързо 1-2 тест кейса. И последва, както може да се усети, една огромна експлозия и всичко просто беше мармалат. От тогава насам фирмата е удобна, задължително като част от процеса, да използваме и перформанс тестинга, защото е нужно. Така, за нашия най-голям враг, и то не е само на перформанс тестовете, като цяло на голяма част на нашето общество, е така наречения attention span. Знаете ли какво е attention span? Знаете, ама бе, срам да сдигнете ръцете. Attention span е времето, когато може да изкараме концентриране напълно в това, което правим. Проблемът обаче на attention span-а, и то със сегашни технологии, е, че имаме понякога нужда да се отворим Facebook и да се скролваме, докато тече нещо важно. Първо моята лекция, виждам те. И да цъкаме. Абсолютно не е логично това нещо, обаче с времето нашето внимание почва да се отклонява и докато тествате и си казвате, птишка, и вече забравяте за какво изобщо сме започнали да говорим, какво се е случило. И това също не е толкова смешно, защото съм сигурен, че много голяма част от вас вечерта са си казали, лягам само и тук да приключа с нещо и 4 часа по-късно прекарат в Wikipedia. И оттам сигурно знаят кой беше с четирите там на ДНК, ония неща. Не знам. Сега, обаче най-гадното нещо от цялата работа е, че този attention span с годините пада драстично. Защо? Защото имаме социални мрежи, имаме така наречен instant gratification, т.е. тъпо ме, тук е излязал някакъв дебел човек да говори с разхода по сцената и чакай да си видя Фейсбука. И после се казва, чакай, той каза нещо интересно, спомена нещо там, цицимици. Чакай. Какво? Добре. И продължава скрол. И този attention span той остава в нашия живот. Не е само тук в тази зала, защото аз усещам по себе си, усещам като правя важни неща, усещам как имам нужда да правя нещо, което не ми носи абсолютно никакви бонуси, нито на мен, нито на който и да е било друг.
99-та година, това е време в секунди. 2017-та, 2 секунди. Сега, като започнах в началото и като ви казах, че някои неща не мога да преведа, започвам с това, първото изречение. Non-functional testing determining the system responsiveness, reliability, scalability and stability. Ако някой се опита да го преведе, лично, айде не казвам, че ще му изгонят. Така, второто нещо, което трябва да запомним за performance testing е, че той е процес. Много голяма част от проектите, в които съм работил, нямат адопнат performance testing в процесите си и някой се ще казва, абе, вземем да тестим да им поставим. Обикновено сеща се, ако нещо не е започнато да се прави в началото, още по време на комуникацията с клиентите, те клиенти не знаят, че имат нужда от това нещо, някой да им каже какво точно искат, как го искат, да направим анализ. Това нещо не се случва. Затова performance тестинга, по лично мое мнение, като страдал достатъчно, че започва от началото на самите договорки с клиента и свършва кога? Ами, като предем проекти, те като кажат, ние сме доволни. Да. Така. Сега, обаче, повече от вас, аз примерно имах огромно желание да се занимавам с перформанс тестинг, обаче то не остава време. Тествай това, тествам това, направи това, и ще си кенфа, направи друго, и то не остава време. И хората не осъзнават, че това е важно. Но защо не го осъзнават? Ами той е супер underrated на този перформанс тестинг. Едно от нещата, които така най-много ме дразнят е, че то не е функционална част от проекта. Тоест аз не пиша код, не фиксам бъгове. И много често му кажете, хубаво е, всички знаем, че е хубаво да имаш някой, който да се занимава с тези неща. Ама дай накрая там 5-10 минути да видим какво ще стане. Обикновено стават грозни неща. Естимейтите, от друга страна, винаги са супер шорт. И не стига, че понякога не изяжат, пак зависи от проекта, от компанията и от принципите, но много често се предполагам, че се гостите с мене. Estimate са супер кратки, особено за QA. И то не остава много време. И това, което ми е любимото е, ние работим по някакъв Enterprise Solution, който сме го писали в продължение на 20 години. Изобщо няма никаква възможност да им пробваме перформанса на там. Дали е така, вече вие сами ще кажете. Така, сега въпросът, кой точно ще направи перформанс тестинга, защото е хубаво така да кажете, бе, айде сложи мен човек в екипа, да занимава на 2 седмици, да види какво става, какво не става. И само, че човек, който трябва да направи перформанс тестинга, всъщност аз съм виждал и имплементации с девелопери, които правят перформанс тестинг, то няма лошо. Перформанс тестинга се прави от човека, който каже, бе, дайте да пробвам да видим какво ще стане. Не е лека задачата, с малко ще ви покажа защо. Обаче пък сметка на това може да донесе много полза на целия екип. Сега, едно от важните неща, които аз не направих в началото, беше да имам добри графики, добри измервания още от самото начало на тестването. Що? Защото като решите да влезете в диета, както аз очевидно не съм, какво правите? Първото нещо, което правите е да се качите на кантара, само по гащи, защото и дрехите се тежат, и да кажете, аха, тежа 105 кг, и да се претеглите с 1 месец, да тежите 104,8, нали, в моят случай. Трябва да разберем и метриките, защото аз като започнах и казвам сега, то метрика, късте с глупости, може би времето, за което се зарежда сайта, е достатъчно. Не е достатъчно. С малко ще ви покажа малко повече за тях. И на последно място в този списък е тестваш, фиксват някой бък, пак тестваш. И това е един много дълъг процес, изпълнен с бока и страдания, както казах и премалко. Сега, говоряки за метриките, те са супер много и това са една десета от тези, които бяха минали. Всеки в общи линии, както казаха на първата лекция, няма една книга, която да е написана и то да е, всички сме съгласни с нея. Кажем, абе, ей така ще е. Ще започнем с response time-а. И това е времето, когато е на request, времето, за което е на request идва при нас. После имаме wait time, което е времето, с което първия байт идва при нас, не целият request. После average load time, което си говорим клиента, нали, най-важен. Това не го изобщо не го интересува, че ме свърх бърза връзка до база данни, при положение, че зареждаме 37 библиотеки във фронтенда. Average load time е времето, когато пуснем request и не ще се визуализира при нас. Има още доста, няма ги споменавам, защото те са супер много. Така, сега казвам си,
връщам само по-назад. Казвам си, сега ще тествам перформанс, защото съм нинджа, нали? Нинджа. Не точно. И почвам. Пиша Performance Testing Tools и ми излизат резултати. Резултати. Тук са 26. Имаш и повече. И това не си го измислям. Има такива Legion, Grindr, Artillery. И почваш да усещаш, че нещо не е много наред и че са прецакал. Нали знаете, като се прецака сам човек, как после... Никой не може да му го направи. И четах един индийски блог, едно чудо. И всички хора казват, е G-метър. Чай да го имам този G-метър, отворя го. И сега ще споделя нещата, които направиха тогава впечатление, прави впечатление сега. Всичко се е с плюсове и минуси. Първо, че няма нужда от инсталация, което е важно. Но все пак е писано Java, така че трябва да имате Java, така че ако нямате Java, ще имате нужда от инсталация. Сега ще кажа това на излога тук. Второто е, че open source. Ма съвсем open source и хората могат да контрибютват, могат да пишат плагини, могат да правят някакви неща, някакви third party чуеси. Много е яко това и го правят. Другото ултра яко нещо е, че може да правите distributed running. Тоест, правите един тест и може да го дистрибутирате от 10 машини, които да тестват някакъв ресурс, който се решите. Има и така наречените виртуални юзери, за които ще спомена след малко. И записването на сценарии, защото толкова представлява. Всъщност, JMeterски performance тестове, какво представляват? Web performance тестове, пускат някакъв request някъде, чакат, измерят колко време трябва на request да се върни. Съвсем грубо казвам, това е. Обаче писането на тези сценарии отнема време, защото то трябва да опишеш, да дефинираш, примерно, отиди до https://go.com 443, после пусни един get request, който е празен, това на това. Направиш се го свърхяко, просто си дигаш едно прокси, закачаш през браузър, кликаш 5 пъти и то се записва. Записва ти сценария. Сега естествено, трябва да се го редактирате после, но става много бързо. Особено за такива по-бързи тестове. Минусите са 3. Поне. Един е, че графика user интерфейса има memory leak-ове от много години е така. Ти имаш тъжно, защото и ти знаеш как е. Като го ползвате много, почва да гълта памет. Нормално е. Изключително грозен е на външен вид. Обаче аз нямам нужда да следя, защото, нали знаете, оне везете някакъв се разхожда по улиците и видя някакъв циган свир на... Мога да казвам циган, то късно е вече. Да свири на цигулка и казва, вие сте бах, не тъпо, ти пък сякаш си много хубав. Тъй, че аз не съм човека, който да ви каже кое е хубаво и кое не. И последното, което е най-големия pain in the ass, е, че learning curve му е доста голям. Тоест, не става да седнете, да го разсъкате, да кажете, ето направих нещо. Тоест, става, ама трябва малко повече deep knowledge. Сега, както бяхте подведени в началото, ще се говорим за Grafana и за InfluxDB. Защо тях? Grafana е Data Visualization Tool. Давате някакви данни и той чертае. Много красив. Вица за цигарина. Безплатен е, може да го инсталирате, да работите с него. Поддържа много видове бази данни, като почне от InfluxDB очевидно, през Elasticsearch, през Prometheus, през MySQL дори и е customizable. Т.е. графите, които видите, може и customizните, после ще ви покажа как става номера магията, много е готино. InfluxDB е бърза Time Series Database. Time Series Database, знаете ли кой е? Кой знае? Пак знаете, ама няма дигните ръка, не? Тениска. Пеше предлага тениски. Мисля, че знаеш какво е Time Series Database. Добре, това са бази данни, които са оптимизирани да работят с серийни данни. Нали? Surprise, surprise. Безплатно е. И очевидно, нали, третата точка, просто трябва да добавяш една точка и нали, може да се свързе с Grafana. Очевидно, по нашата тема. Сега, понеже изтрах достатъчно и много умни хора ми казаха, се направи видео на презентацията, надявам се да не изглежда супер лемо страни. Но имаме видео на демото. Сега така изглежда JMeter. Много съжалявам за това, че е супер малък и освен тук на първия ред едва ли ще видите нататък. Зумвам на моменти, ако не питайте, дигайте ръка, защото наистина не съм толкова добър в записването. Така. Какво правим тук? Имаме някакви дефинирани променливи. То това не е много, за този малък тест кейс не е толкова нужно, обаче да ви покажа, че може. Примерно сега тук, първият път, когато говорих пред публика за перформанс тестинг, реших да набухам някой реквеста към моя блог. Блога падна, Nginx-а падна
VPS-а падна, с SSH не можах да го дигна, влизах през панела и се представете се, стои тук, е така съм с Вил и студена пот и хората стоят и почват да си гледат телефона, instant gratification и цъкат и скат, то с какви неща не говори, затова видео. Така, сега, второто нещо, за което съм ви излагал и то ще ви изложа, още не съм ви излагал, е това, че добавяме един рандом дилей. Защо? Защото графите пак няма са, нали, съвсем прави, обаче ще са много по-малко шарени, отколкото ако добавяме рандом дилей, който е до максимум една секунда, за да покажем все пак кръстата на графиките. Така, тук дефинираме броя на тредовете. Броя на треда, значи сега, премалко казах за виртуалните юзери, това е примерно, представете си един истински юзер и брой тредовете му са 10, тоест аз сам правя 10 реферища на фронтпейджа. Може да добавим 10 виртуални юзера, по 10 клика, може да сметнете колко са. Това е много готин, защото може да ги рандомизирате, може да правите някакви магии с тях. В случая, аз правя в първия си тест, правя 10 виртуални юзера, които ще направят по 5 пъти по нещо, което с малко ще видим. Така. Основният екшен става тук. Какво се случва? Обявяваме къде искаме се да качим метода е get в основната в индекс PHP. Това ми е хоста, това е порта. Само това е конфигурацията. Имаме един HTTP header manager, който да праща някакъв контент. Не знам това дали е задължително, но го оставих за все пак да нямам два реда създания. Ето тук е този дилей, за който ви разказах, който го използвах, за да има повече карика. И така. При малко споменах за това, че JMeter е отворен и створен код, извиняйте. И хората пишат конектори за тях. Може да тествате дори FTP, може да тествате MySQL, може да тествате каквото се сетите. Аз съм пробвал с база данни, примерно. Бухам някакви данни, измервам после. Имате конектор, който може да ви следи, примерно, натварянето на процесора на базата данни. Или пък на памета на сървъра. И така да направите релация, примерно, ако едис, колко юзера влязате, направите едис, какво се случва? Виждал съм неща. Така, конфигурацията е убер елементарна, просто казваме на кой порт, на коя IP ни е InfluxDB, порта, името на базата данни. Тук е момента да отбележа, т.е. то момента беше при 5 слайда, но сега сетих. Как работи цялата работа? Имаме JMeter, който тества, т.е. пуска реквести, резултатите отиват в базата данни и графанчите от базата данни. Малко странно звучи в началото, после става още по-странно, като видите как се конфигурат тези неща. Така, това е. Това е конфигурацията, която съм направил. Ще го оставя този файл също, само че няма да е с моя блок, нали, се надявам да няма бомбите, ама толкова тако. Сега, тук се говоря малко за хипстърш технологиз. Както спомена Емо по-рано, ползвал съм Docker. Идеята в началото беше да ви покажа как да изтеглим един Docker имидж, писан от един пакистанец. За това също страдах. Един Docker имидж, да го пуснем, да направим теста on the fly, обаче 30 минути, аз като гледам и остават 8. Така, какво правим? Дигаме един Docker с порт 3000, който е за графаната, и 2003, който е за InfluxDB. Тук забързвам малко нещата. Резултат е, ето тук ме е JMeter дашборда и юзернейма е паролата, които никога няма се усети къса. Admin. Тук може да видите как бъркам да напиша admin 17 пъти. И така изглежда графана. Черничка, не съм расист. Красива и много функционална. Сега това, което прави, което не е по принцип в дефолта функционалност, е, че ми слагате някакъв дашборд, който пакистанецът си го е направил. Той изглежда добре, красив е и ето какво представлява дашборда. Тези неща, тези шкарики, нали, ще ги вижда менеджер или клиента, обаче нямаме данни. Що нямаме данни? Защото точно не сме пуснали JMeter, за да набуха някакви. Така, големия зелен бутон старт. Какво става? Отдолу почва да праща някакви реквести. Ето ги е тук. И сега в момента вече базата се пълне с на,
на InfluxDB и графаната почва, че ти е казва, ах, тук става нещо, чакай, пускам го пак, защото слушах само 10 такива и ето магията се случва и почва тази 2-мм черта, не знам колко човека ще видят, но почва да влизат някакви данни. Тия данни са различни дори. Сега, тук се усещам, че съм пуснал много малко реквести, връщам се обратно, правя ги от 10 на 100 треда, така блога ми почва, прецаках се един-два плъгина, това не е значение. Ето, и почват да влизат някакви данни. Както виждаш, тук е примерно request per second, имат average response time и така нататък. Ще продължа набързо напред, защото нямам почти никакво време. И ще ви покажа как, нали сега, то е готово, обаче примерно max response time, нали, не ми трябва, аз искам нещо друго. Какво правим? Еми, то това е якото на графаната, че можеш да добавиш нов панел. Те неща се казват панели. И точно от тип граф. Сега магията как става? Имаме едно view, в което казваме от базата данни, избери measurement, който, ето, супер много неща има тук. Пак казах, learning curve е голям, трябва да видите кое какво значи, защото малко шанта е в имената. И избирам нещо. Какво да е? Казах. Така, избрал съм нещо. Най-готиното е, че когато смените таблицата, от която да взима данните, горе веднага се сменя графиката. И така може да видите кое ви е удобно, кое ви харесва да смените цвета, така нататък. След като сте избрали нещо, примерно, тук е максималния брой на реквестите, избран в момента, може да направите разни други красотики. Като примерно ете access, тук, да им добавите някакви стойности, да смените типа, сега тук ще пробързам малко, защото те са глупости. Легенда, имаме някаква легенда, примерно колко са велитота най-малко, най-голямо, в момента какво се случва, което е супер удобно, защото може да покажем на клиента, да кажем, ето виж, или пък на менеджера, или на девелопера, няма че. Така. И последното нещо, относно графаната не съм приключил, което е супер якото, е, че може да правите алерти. Кое е това? Еми то е хубаво, че пускаме перформанс тестинг, обаче си нямате на представа колко сервиси, сървъри и други същества са били убити с този перформанс тестинг, защото не пускаме, примерно, особено в началото, като не знаеш, пускаш 14 милиона реквеста, защото се объркал, примерно, там нещо. И по едно време идва системен администратор и почва да бучи, да се кара, че просто си знаеш колко време трябва да го рестартирам. Пак не е смешно. И затова имаме алерти. И с този алерт аз казвам сега, ако стойността на нещо се съкачи над еди сколко, тогава ми прати в Skype, в Telegram, имейл, още 10 конектора, те са супер много и то почва спами. Ето сега се случая, слагам на 7, което е доста малко, нали, както виждате. И ако има нещо, веднага ще ми каже, чай, опитвам се тук да пречукаш половината инфраструктура на компанията. Така. Приключих с това. Сега, обаче, излезе версия 4, за което ти ми каза. И хората си казват, хубаво, защо не е нужно това на първо време? Защото на JMeter графиките са ужасни. Просто наистина са много трудни за четене. И те хората явно са получили фидбек дълги години и са решили най-накрая да направят един дашборд, който се казва JMeter дашборд, който е алтернатива. И има следните неща. Първо, че на конфигурацията изобщо не изисква допълнителни сервиси, сървъри и каквото и да е било. Дизайна също е як, диаграмите са готини, с малко ще ви покажа. Има документация, която става за нещо и дори е много яка. Експортва се, той дашборд се експортва като HTML, който може да се редактирате. А най-якото нещо е, че имате и template engine, така че може направо да спуснете теста, той да се нарисува в едно красиво сам с вашето лого, с какво си ръщите отстрани, лорем и псуми, и да го покажете на клиента и той каже, те си професионалисти. Минуса, като казах преди малко, че е супер удобен, за документацията пак го излага за трети път и ще горя в ада с някой от вас тук. И той е, че конфигурацията всъщност не е чак толкова лесна, колкото изглежда. Беше в сайта, копирате това, слагате го тук, пускате и тръгва половин ден. Ама то от... Нали, вие може да справите много по-бързо. Работи само на non-graphical user interface, т.е. в command line-а и трябва да го изчакате, да пуснете примерно там тестове да вървят 8 часа, да ги изчакате, то тогава ще генерира log файл и от този log файл ще го процесне и ще ви покаже на тези графики, т.е. не е в реално време, което
На вас предполагам, че няма да ви е болка за умиране. И добавянето на нови графики е много pain in the ass. Така, преди съм приключил, ще ви покажа, както обещах, дашборда, много, много набързо. Имаме ли време? Минута е 43 секунди. Така, това представлява и изключително, изключително бързо. Примерно ето какво представлява една графика. Response times over time. И тук може да видите, имате си всичко, което ви е нужно, имате си agenda, имате си даже и zoomable. Може да кажете, тук нещо се е случило, много бързо е станало, че имам какъв е проблема. И това каже, ето, супер много са графиките. Може да си ги цъкате, както казах, използват template engine. И ето, правите едни такива кръстики. Така, ами аз приключвам тук, защото нямам много време. Очаквам вашите въпроси. Вашите въпроси не е помощ. Сега. Има жълт микрофон, че там. Въпроси някоя? Може би това е най-ясната лекция до сега. Там е. Ето и тук има. Нюп. Нямам. Да, моя нерва. Проба. Тест. Нюп. Може да се приближиш опасно близо до мен, ама ще е ковче. Но кажеш много хомо, тогава си кажеш. Брато, нямаш късмет, честно. Проба. Проба, сега. Добре, здравейте, казахте, че още в началото е хубаво да се предвиди перформанс тестика, но понякога в самото начало даже нито клиент, нито PM, нито софтуер архитект знаят какво точно ще стане накрая. Какъв е вашия съвет? Кога е най-добре наистина? Понеже не можете да кажете на клиента, да го фаните за още, да кажете, трябва ти перформанс тестинг. Защото после ще страдаме всички. В срещите, в които QA-те започват почти още от самото начало на проекта, е хубаво да почнем да спомена за това. Обаче трябва да си подготвен, което е най-тежката част, защото трябва да кажеш сега, сайта от перформанса, сайт трябва да се държи като Facebook. Ма да имаме примерно 17 милиона гигабайта с данни и то реквест на един селект отнема примерно 45 минути. Трябва да имате някакви метрики, които са ви полезни. Примерно сега, аз съм говорил така с разни мои хора, които казват, не знам, перформанс и на конкуренцията държа ли се бързо сайта? Да, като тях искам. Обаче има. На 24 часа, примерно колко време ще... Добре. На 24 часа, примерно колко посещения очаквате. Пък пика, примерно, кога е, примерно в някой сайт за времето. Сутринта и вечерта са най-посещавани. Тогава колко хора очаквате да тестваме, защото не трябва да знаем тия данни. Така че, моята препоръка е още от самото начало да почне се споменава. Може и да не е много агресивен, но когато ще кажете, хубаво, добре, направо, кажи какво искаш да кажеш. И да ми зададеш примерно, кажеш, ето не, примерно, моите разбирания за проекта са такива, или пък зададеш някакви насочващи въпроси, за да усетите, че имат нужда от това, защото те наистина имат нужда от това и страданието после ще разпределя направо на всички. Да. Молив. Благодаря.